човек от екипажа, бе, брат. Те са хиляди. Тук сте в Черноморе, си извали. Добре, ай. Да, да. Да, добро утро. Радо се да те видя. Вечер. Питат той с моторитката ли, ще дойде, викам, той няма вече, той е продаден на Еделина. Тък му настроих камерата, не можах, не можах да го снимам как се хлъзна. А цяла сутрин ме снимаше колко е хлъзгало тук. Дай ръка, бе. Чакай, втори номер. Здравейте, твичери! Днес сме с Джов и с Христо, ще ловим сафриди. Надяваме се, имаме информация, че има едри сафриди майки. Сега в момента е около началото на август месец. Тогава ще пусна клипа, ние сме още Юлия. Та, в момента почти, няма почти никакъв риболов на нашото море, обаче ние ще се опитаме въпреки това да проследим първите големи сафриди, те така наречените майки. Кажи им Йов за тия майки, какви са, какво са, що са? Майките се надяваме направо да ги видим, ние само да си говорим за тях. Септември ще се върнеш за леферите. Значи септември е играта тук, но все пак и август месец може да направите някакъв риболов. Я на попчета, я на нещо друго, да си играете с лапинки, с кучета. И винаги бъдете с нагласата само за разходка. И все пак има и някой друг сафрид. Но септември месец е силата, тогава ще дойдем за паламуди и лефери. Мръднахме и 20 метра и показа риби, сега ще ги пробваме. Чай сега, какво избираме сега? Кажи тук. Пари. Избираш си чупари, мяташ и след един час, който има най-малко риба, го фърляме от лодката във водата. Ай, как след такова? Как избери си. И какво не го сменям? Един добре, час, айде, това си избирам. Тук да... Ти избра най-яловото. Как най-яловото е? Как изтеглих, вика? Това е изтеглих, черга, тамън. Изтеглих, вика, късата клечка. Ай, стига, бе. Това бурно море не ми се влиза в морето. Иначе гледам, очички си им направил това, онова. Ба чай, бе, що един час, бе? Чакай на края на риболова, бе, брат. Нищо не се знае до последно. Мога да издумкам някоя врана или някои калкани направо да те мятам. Подозирам, че до час ще има капитан Драйфус. Не, бе, аз съм се нагълтал. Колко грама лово искаш ти? 30-40-50? Дай ми 30-40. Джов нещо ме мами тук. 30, да не мога да пропадна при сафрида ли, бе? Дай 40, дай 40. Ето, дай на мен 30. Що им слагаш тая връзка? Връчицата е флуорокарбона да не са причупи, да не са скъса от оловото, защото все пак колкото да е мек метал, си е метал и си има ръбчета. Ясно, какво е флуорокарбона е фин? То колко е това? Флуорокарбона е 0,20, значи парията от 10 до 8 0,20. Аз на ярко зелено ги убивам на Дунава, такова е, карагьоза. Това са чепаринца, по принцип от разни останали куки, които не стават за продажба, нямат кой знае какъв търговски вид, имам някакви съмнения в работата. Им слагам едно хиксче и тук да знам, че това чепари е прака. Ай, рапана, как ще не е наш вид, привнесане с кораби или? Да, от Японско море. От Японско море, и какво прави ето, какво прави, унищожава мидите. Много интересно как яде черноморските миди това изрод, обаче ние ще го изядем него. По-точно ще го направим на стръв за попчета малко по-късно. Чи кечен релиз не ще, ние не сме в водата, още с първото хвърлям. Или стърва ли? Тук е тук. Я да ви имаме едно отрепа. Грабци, бе. Хамсийка ли е това? Джов, тия не ти се броят, още не си ми служил чепарет. Я демонстрирай тука на аудиторията как се става. Това ще е... Това ще е стръв за попчета. Пишеме в отдел стръв. Това е в отдел стръв при рапана. При чепарето винаги при моите поне слагам стрелкичка. Това е горе към вирбела, това е долу към тежеста. Няма да се обърка.
е хубаво да са черни. Не слагайте такива сребристи. Значи Мишо губи овчилото от карабинката. И оттам надолу по линията с бракуваното чипаре. Сега как правим една и такава примчица да се стегне. Затваряме карабинката. И от тук почваме да се развиваме кука по кука. Качваме куката. Когато един край вече си е закачен на карабинката, няма какво да се обърка. Когато развивате, откачате кука по кука и това е всичко. Слагаме, за да ни скъса флуорокарбона. Мишо е готов. Добре. Ай. 6 качета. Инджо ще му е за втори път днес как скочи. Първо на плитката, после на дълбоко. Оп! 7 метър, момчета. Котио! Айде, айде, айде! Скачайте и двамата, че моето е пълно. Ти да ми бах отреса. А едно, чай им пуснем малко аванс да се накачурат още. Ох, майки, майки, майки. Инджов, скачай, брат. Малко, майки. Броиш ли? Броиш ли? Броиш ли с дефектното чепаре, какво ги правя? Твоите колко станаха? Кой? Никой не видя, аз не видях да вадиш риба. Не видях. Я вземи камерата. Имам 5 аз. Шестичка Инджов, 6 на 5 по петите си ми. Ам, брат, минавам те. Един ама майка, това за две. Не, баш майка. Колко станаха? 7. Това е екшон. 9 на 9. Изравняваш. Мишо, броиш ли? Да, огромно, аз за първи път виждам. Просто не е могъл да я срежи линията, да я срежи. 15. Е, този път. Бри! Надънихът за бит. Надънихът и на мен. Колко е? Моето се откачи. Аз съм на 16. Добре, че ти се откачи. Верно. Колко е? 17, ти си 13, сега колко имаш? Това имам 2. 15 на 17. Ти 7. Нещо му се слугаш. 12, 14, 15, 15, 13 ме държи, аз станах 5 риби. Ти на 13 ме държиш. Ще изгараме 20 риби, бърг за рота. Ще 32 на 60. 60, да. Ама фа, 20 риби. Сега ще ти кажа аз. Опа, Мишо, броиш ли? Колко е? То ме уби. Мен докато се боря тук с Сафрида. Не, вътре, фърля. В това, мятай го. Брой го и него. Падна телефон. Брой го и него, ей. Колко стана? На 16. 21 на 16 ли? Баааа. Това върви на 27-я метър, нашето момче е с 24. Опа! Нашето момче е с 24. Много гадно обаче сте прицакали двамата. Защото има едно неписано правило, капитанско право. Се нарича и е 30% от това. Съсъсъй, капитана! Разреш, аз мога да ни бащам. Е, тук има доста лодки. Надяваме се по лодките и ние да се ориентираме да хванеме гъсти сафриди. Това е едно от местата, които може да посетите. Черноморец пристанището, Кея, ще го тагна като място в фишмапа. Как се бачка с фишмапа може да видите ето тук. Избирате си място, търсите по картата, избирате си място близо, което ще почивате или което искате да ловите. Ако искате да споделите с колеги, може да тагнете място след като се регистрирате. Апа може да си го изтеглите за Android. Изравняваме положението. Ох. Тръска. Само искам да видиш... Брат, Маятико, гледай го. Много е тъмно си. Драгонеско мисля, че фана. Усещаш ли как те минавам, мен? Гледам дракон. Хоп! Уга, две. Карми. Какво правиш, бе, Инджов? Бати медузата. Е там, ама не знам дали се вижда. Това се малка и след ще разправим един случай.
зави на тролинг. И преди това, същия ден, ударихме един турук. 2 кила е пола, не кой знае на какво. Но за това да, си е пола. Огромна риба. Да, и направим лук. И има един момент, дето спада активността и влизаме на по-лобоко, да ги търсим. И получавам зверски удар. И оттам започва една мощна борба. И ние ванси и... Ма на тролинг ли това? На тролинг. Викам, направо, както ще е нещо голямо или са няколко риби. И след вече пащане... Джо, броиш ли, бе? Ранове, ма кора и така прави. Викам, и като наближи, една е така... Ето кой. Да, бе. Е така огромна за първ път. Просто не е могъл да я срежи, линията да я срежи. Супер! Абе, ти седна... Абе, нещо ме послугваше. Знаех си, че трябваше сме в отделни пликчета. 17 на 15. Добре, добре. Почвам те да знаеш. Само един ли, бе? Драко, майка, удари ме в крака. О, готов ли си да те мина, а? Питам те, пълно е чепарето, 10 от 10. Ми пали зипото, хипато да хапато. Хапато да хипато. Глей какво става са, глей. Ще щупи треса. Еее, как се откачи? Последната секунда на матча. Събирам. Ето вече не имаш настигане, бе, какво стана, бе? Вързати, ние тук докато си лафиме, ти използва момента. Не трябваше да спираш тук, ей, тък му го водех. Ей, гледай го този, бе. А, ей, за тия сме. 26 на 21. А, не, 27, 28. Е, от 26 ги дигна на 28. Име, аз драка. Това е някакъв тежък, дракон, брои се за 5 точки. Ще прави циганка. Бавно е вътре. Да, да, циганката, ратанци, толкова е циганката, пръчка, брат, толкова ще ден си. Ицу на Инджов ще му излезе сметката, защото той си увеличава неговите, намалява моите и на ревизията ще е чист. Я най-говия, то си е трофеен отсека. То се направо за снимката. Беси 7 на 20. Аз мисля да приключим с броенето. Ама той мина 1 час. Значи смятайте, що ми даде бракувано топче паре и хваща, колко ще хващат небракуваните топче паре. Това си ми е на късмет. Е, нали ги видя, 35 на 20. Е, на 20. Е, сега ще ги преброиме тук нещо. Аз имах 24, ти 30. Просто ти върза два пъти по 4 и ме дръпна много, докато ние си лафахме тук с Ицото. Това ти беше късмет, ама сега на попчетата мисля да те обърна. Все още сме в играта. 24 на 30, последно. И ще преброиме рибите, въпреки че тук 3 отидоха минус 3 бройки, няма да излезе ревизията. Завършим от това да ще го имаме. Давай, това си ми е за късмет, че мерси. Липсва член от екипажа на някакъв кораб. 1-3-0. Не бе, липсва човек от екипажа, бе. Не си коя дата, така и така, липсва човек от екипажа. Те са хиляди, врата. Гледай какво сте. Айде една да изкарам да я видим полина. Дай го видим как играете. Той, ти си го правил това. Да. Не. Харесаха го. Нищо. Нека го дари, нека го дари. Е, това е тест на живо. При мамката работи. Доста естествен цвят, защото го подгони това. Що го подгони, нека го дари да хванаме нещо. Значи птиците го харесаха, рибите със сигурност ще го харесат и те. Да. А ти си ловиш лефери? Лефери.
лифери, Гърция. Тук по някакво стех 15 броя. По нашото море? И по нашото, и по Гърция. Ай, това е много яко. Това какво е, баракуда? 30 на 25 за Инджов, така че трябва да спазя баса, загубих челенджа, така че влизам във водата. Тук не знам колко метра, Ицак. 15 метра, поне не скачам на 21. Ай, там някъде е пълно с риби, обаче съм доста далеч, няма мога да ги стигна. Да, виж, изтеглят се и така, наляво се изтеглят. Е, там ще ги файмиш. Дано не скоча върху медуза, че вчера ме опаря една по ведрото, докато плувах с малки. А, еге. Гони ги, гони ги. Сега ще чумпам. Ей, там е джурума. Сега ще се пробвам поне така и така ще падам във водата. Поне да е с цел. Снима, скача. Ай, загубих паса, скача. Ай, там са рибите, убивам от тях. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, дарете един лайк и го споделете. А ако искате топче парета, човека зад камерата може да ви направи топче парето. Ай, чао!